Така, сега, макар че зимата се опитва леко да напомни за себе си, всички се сещаме, че посрещахме новата година с пролетни температури, а тези аномалии обаче не важат само за нашата географска ширина. 2023 година се оказа най-топлата година в света. С климатолога доктор Симеон Матев сега ще разберем защо е така. Здравейте! Здравейте! Здравейте. Добре дошъл при нас. Какви са рекордите сега за тая 2023 година? Ние малко бяхме зачекнали предните дни, но сега ще понавлезе малко повече. Рекорди не искаш, както се казва. А и рекордите са за това, за да ги чупим. В случая ги чупим само в една посока. Това е сентенцията на всичко. Все нагоре общо взето. Хващам се за първото изречение, че зимата се опитва да бъде това, което е, но само се опитва, за съжаление. Ако направим една съпоставка от началото на зимата до момента, това е поредната топла зима. До момента така аномалията е почти 2 градуса над обичайното, така че колкото и да се опитва, трудно ще е. Сега февруари ще видим и той ще е по-топъл най-вероятно, така че ще затворим зимата като поредната най-топла. Връщаме се на 2023 година, която за последните 170 години или поне откакто се правят регулярни метеорологични наблюдения по целия свят, наистина беше най-топлата година в света. Имаше предположение още октомври, че това ще стане, но не бяха сигурни. Но с напредване на годината това се затвърди и всички научни центрове, които се занимават с архивни данни, потвърдиха това нещо. И не само, че е най-топлата, но превъзходството и с предишните най-топли е доста голямо. Добре, на какво се дължат тези рекорди и с добър знак ли са тези рекорди? Сега за знаците дали са добри или лоши, всеки сам може да прецени спрямо дейността, която развива и усещанията, които има като цяло за света, не са особено добри. И то не са особено добри не защото е станало еди колко си топо, а защото тенденцията, която е вече близо 10-12 години, е почти всяка година да е по-топо от предишната или поне да е горе-долу толкова топла. И тази тенденция всъщност така упражнява своя натиск върху природата като цяло. Ето е една графика, на която много добре се вижда как 2023 година превъзхожда с много останалите най-топли. До сега беше 2016, 2020 конкурираше, но вижте с какво превъзходство 2023 година успява да победи до сегашните лидери. Иначе, ако говорим за откакто имаме инструментални измервания по света, имали сме и други периоди с така доста по-топ, отколкото е било, например, 40-те години. И това всъщност е първият период, така през който света е обърнал внимание, макар и в онези далечни времена от днеска, но света е обърнал внимание, че нещо се случва, но този период свършва и след това се установява едно 60-те, 70-те, 80-те години, но спокойствие. И в края на 80-те обаче това спокойствие виждате, че свършва и се посочвам тръгва. Го директно. Тук, точно така, тук 77-ма година. Расте и да видим до кога ще расте. Т.е. не знам дали ще видим. Де. Не за друго, да защото тенденцията да виждаме такава. Да върви надолу. Така, сега какво показва това нещо? Това показва всеки един месец от миналата година с каква температура и с каква аномалия е бил. И виждате, че от юни до края на годината всички месеци са били рекордно топли. Т.е. не е имало толкова топли месеци през историята до тогава. Тези линии са годините назад с техните стойности. И виждате, че 2023-та... Това за коя територия се отнася? Това се отнася за целия свят. А това е световните температури? Глобалната средна температура. Глобалната средна температура. Да, вижте, аномалията е само 0,8 спрямо нормата. Може 0,8 да ви звучи... стотни, нали така? 0,8 десети. Десети, да. Да, 80 стотни, 8 десети. Звучи ви много малко, знам, но това е една средна аномалия за целия свят. Ако отидем по региони, даже имаме карта по въпроса, ако отидем по региони, ще видите, ето е 2023 година, ще видите, че има места по света, където аномалията е над 5-6 градуса. Което... И то отиваме в така крайни южни райони. Ами крайни южни и крайни северни. Това е така характерното за климатичните промени, че най-голям ефект има в полярните райони. Дали ще е на север и дали ще е на юг, няма значение, но те са най-афектирани, да ги наречем, от тези глобални
изменения. Само за справка съм ви извадил картата от 2022 година, за да видите колко повече сини петна има спрямо 2023 година. И най-същественото и характерно, и понеже питахте защо 2023 е толкова рекордно топла, една от причините е ето тази зона. Вижте, през 2023 година тук този район се развива така наречената южна остилация или Ел Ниньо и Ла Ниньо. Виждате, че през 2022 година бяхме под знака на Ла Ниньо, затова е синьо, а пък през 2023 имахме много силно Ел Ниньо, което поддържаше доста високи температури и на морската вода. Топлата фаза, Ла Ниньо, женската, нали така? Не, да. Женската, но по-хладната. То сега в тия времена женско-мъжко не знаем кое е, но... Не, в онзи смисъл е така, да. Така че Ел Ниньо е една от причините за тази рекордна температура. Иначе, ако от глобален мащаб дойдем на регионален, идваме си в България, ето какви са аномалиите в България. Тук почвам от 1930 година. У нас, по принцип, регулярните измервания започват още в края на 19 век, но така по-сигурни данни имаме от 300 година. И като сравним с 2023 година, отново излиза, че и ние, за разлика от доста други дейности, сме част от Европа и от света, като 2023 година е най-топлата у нас. Защо 2023 у нас е най-топла? Защото имахме рекордно топла зима, имахме рекордно топла есен, имахме третото най-топло лято и единствено пролета е сезона, който така до известна степен компенсира тази горещина. Да, но си беше топло. Това и обективни така наблюдения могат да го кажат. Сега, мислим си обаче, че питаме дали също други фактори, които могат да допринесат за цялата тази история, изригването на вулканите. Точно така. Например, защото не бяха един и два. Сега, това е една графика, която показва кой фактор е така най-значим за повишението на температурата през изминалите 10 години. Така, човешката намеса, виждам. Човешката намеса, тя е ясна, има постоянна расте. Да, допринасяме с нашия живот към парниковите газове. Те от своя страна задържат топлината на Земята и по този начин така общо казано се случват нещата. Другото е Ел Ниньо, Ла Ниньо. Виждате, преди малко видяхме синята зона на 2022 година, но през 2023 виждате, че отново тръгва нагоре. Слънчевия цикъл, той също допринася към общата радиация или енергия на Земята. Виждате, че през 2023 година отново е с положителни стойности. И два фактора, които така не бяха много добре известни до момента, но се оказа, че имат голямо влияние. Единият е изригването на вулкана Хунга Тонга. Той издригна в началото на 2022 година, но за разлика от другите вулкани... Казваме го, защото височината на стълба му е достигнала 57 км. Така, това е от една страна. А от друга, обикновено, когато издригнат вулкани, имаме обратна зависимост. Изригване на вулкан, понижение на температурите. Да, защото спира слънчевата радиация, която затопля Земята. Но в случая Хунга Тонга изхвърли в атмосферата огромно количество водна пара. Вода. Тази вода е под формата на газ. Той също е парников газ. Това е естествен парников газ, както и въглеродния диоксид, само че ние прибавяме към него. Но това си е физическа естествена причина, която допълва парниковия ефект на Земята и той се наслагва към останалите фактори. И последният така немаловажен фактор, макар и тук да е на последно място, това е промяната на корабните горива. Знаете, че корабният транспорт е един от най-съществените по земята, за да се превозват стоките. Корабното гориво се промени в посока да изхвърля по-малко частички, замърсяващи атмосферата. Само, че тези частички до момента бяха така основен фактор за образуване на облаци. Тези облаци спираха слънчевата радиация. Сега, когато нямаме тези облаци, също са слънчевата радиация си достига до нас безпрепятствено и по този начин нашият стремеж да сме по-еко всъщност доведе да сме по-топли. Това е, да, ужасяваща истина. Ако почнем да схващаме така по-голямата картинка... Да, чак ужасяващо не, но това показва, че
каквито и мерки и дейности да взимаме в каквато и да е посока, трябва да са много добре премислени, за да не се получи ето този обратен ефект. Добре, за България вече споменахме, но така можем да коментираме сега съвсем спокойно и дейностите. Само да ми кажат колегите с какво време разполагаме, че нямам никаква представа. Така, благодаря. Имаме едни 3 минути, в които можем да си довършим този разговор. Аз как да ви питам за... ако може да върнете, моля ви се, колеги, за намесите тази графика, която беше. Последната. Да, ми се стори така най-интересна за коментар, че човешката дейност края на края ще се оказва, че продължава според сега, тази графика да бъде значима. Ето сега ще изкарат. Докато изкарат, да кажем, че наистина човешката дейност допринася, слага своя дан върху не тази, последната графика. Последната, да, която беше. Върху цялото развитие в климатично отношение на Земята. Ако я нямаше човешката дейност, също щяхме да имаме затопляне. Ето. Да, но това затопляне, благодарение на нашия живот, трябва да кажем, че ние се стремим да живеем по-добре. Това не трябва да се укоряваме сега, защо го направихме, да се така... да изпитваме вина. Но в крайна сметка, нашата вина, ако можем да я наречеме, ето вижте от порядъка на 0,2 към тези 8, които видяхме сега преди трябва малко. Трябва да си дадем сметка, че от тези фактори, от големите, огромните фактори, които имат значение, само 2 са свързани с човешка дейност. Останалите са си абсолютно... може би те се влияят от човешката дейност, да, и Ел Ниньо и... Само 2, но забележете, но само 2, но пък тези 2 са доста съществени като обем към всичките. Най-важният е това, че употребяваме фосилни горива и благодарение на това принасяме към повишаване на парников ефект. Трябва да кажем, че ако нямахме парников ефект, нямаше да сме живи. Така или иначе, това е едно необходимост, без която нямаше да има живот на Земята. Само, че ние добавяме към още него. Малко. Още малко. Още малко. И това малко всъщност се проявява в тези факти, които преди малко изборихме. Дейностите, които се предприемат, са редица. Те са по-скоро политически, не случайно се провеждат такива големи форуми, на които, забележете, няма климатолози, там има политици, икономисти. Еми, някой е говорил на тях. Явно някой климатолози е говорил, са били. Колко се слушват е друг въпрос, но дейностите трябва да са насочени към това да сме по-ефективни в ползването на земните ресурси. Не да се ограничим от тях, не да спрем да ги ползваме, но просто да ги използваме по-ефективен начин. Добре, какви други тогава, да си оставя тази малка помощничка, какви други рекорди, ако мога така да кажа, ни очакват тази година? Според така изследванията на мои колеги, които разполагат с повече данни, с по-мощни компютри, шанса 2024 година да е по-топло от 2023 година е 66%. Тоест, много е възможно. Тоест, след една година пак може да съм тук, за да си говорим как 2024 е счупила рекордите. За България обаче шанса не е толкова голям. Миналата година у нас така се случиха доста поддържащи този факт случки да е най-топлата година. За сега зимата тръгва по-близо до нормалното. Ще видим останалите сезони как ще бъдат, но ми се струва, че за България специално 2024 няма да е най-топлата. Разбира се, това ще го проверим накрая. Най-важното от метеорологичните случки, които ще се осъществят тази година, че отново ще имаме голям брой екстремни събития, свързани с силни урагани, с интензивни валежи, с наводнения. За съжаление, никой не може да каже точно на коя дата и точно къде ще се случат, но можем със сигурност да кажем, че те ще бъдат повече, но може да издадете предупреждение, което, разбира се, предупрежденията се издават. Въпросът е, че не се слушат. Не, слушат. Много хора вече внимават, като се каже какъв имат, код, по-голяма знаят какво да правят. Метеорологична култура, да я наречем, но дейностите, стратегиите и адаптациите, които трябва да съпътстват всяко едно такова екстремно събитие, не са в достатъчно степен развити, за да може да се справим с тези нови предизвикателства. Има време, ще стане, разбира се, но това изисква усилия както от страна на правителството, така и на всички от нас. Но не е на едно правителство, нали? То е правителство. Правителства, да. Да кажем общо правителство, защото всички ние в крайна сметка сме част от държавата, от света и разполагаме с елементи, които можем да си помогнем. Най-важните са да се замислиме
моята дейност по някакъв начин в крайна сметка ще навреди, ще помогне или ще има ущърп за следващите поколения. Ако се замислиме за тия работи, знам, че не е лесно, но все пак, ако проявим малко така вътрешна, как да кажа, чистота към природата, нещата ще бъдат по-добре, защото голяма част от щетите, които ни се случват благодарение на екстремните явления, са, ние сме си виновни за тях. Не сме си почистили деретата, изсекли сме горите над водосборните области, строиме в заливната тераса на реките. И после се чудим защо. Това са се дейности, стават, които зависят от нас. Не зависи правителството да го одобрили, да не го одобри, да отпусне пари. Всички ние сме отговорни за това. Не прехвърлям вината на всеки един от нас, но просто искам да се замислят, че всички наши дейности може да имат ефект върху нашето бъдеще. Много ви благодаря. Това беше доктор Симеон Матев за това гостуване.